Случва се да сте си отворили позиции в Боно, а после да не сте имали време да ги следите и когато след седмица или месец се сетите за тях, резултатът да ви изненада. Може да се окаже, че сте натрупали голяма печалба или не дай си Боже сте загубили повечето от инвестираните пари. А може и да сте изпуснали момента, в който е трябвало да затворите позицията си и така сте пропуснали да спечелите повече. Но това не бива да ви притеснява. За да сте успешни, не е нужно да прекарвате цялото си време пред компютъра. В Боно има начин да контролирате резултата си по всяко време и сега ще ви покажа как. Това, което виждате в момента е една стара моя сметка, която аз съм забравила да проверявам. И сега, когато влязох, изненадата за мен беше повече от положителна. Оказа се, че една стара позиция, която съм отворила на 7 август и съм забравила за нея, купила съм злато тогава, сега ми носи печалба от цели 338 евро. Няма да пипам все още тази позиция, защото се надявам, че може да ми донесе още по-голяма печалба. Както ви обещах, сега ще ви покажа как да отваряте позиции и да контролирате резултата, който може да получите от тях. Приемаме, че отново ще купя евро-долар, стандартно количество 0,1 лот. Веднага позицията ми излиза в портфейла отдолу с отворени позиции. Виждате, до бутона Close има друг бутон Modify. Когато го натисна, излиза две полета, възможно с две полета, в които мога да въвеждам стойности. Първото е Stop Loss, а второто е Take Profit. Stop Loss означава, че сумата, която ще въведа тук, е долната граница, до която аз съм готова да понеса загуби в случай, че еврото започне да поевтинява. Тъй като аз съм го купила, ще печеля само ако то поскъпва и когато то започне да поевтинява, ще генерира за мен единствено и само загуби. Затова тук въвеждам едно ниво, да кажем, че под 1.28 аз повече не мога да търпя загуба и ако то падне до това ниво, то тогава Боно автоматично ще затвори моята позиция и ще ме предпази от повече по-големи загуби. Второто поле обаче мога да въведа стойност, която ако случайно достигне, нараствайки, поскъпвайки еврото, и аз не съм била пред компютър, за да го видя и да затворя ръчно позицията, то Боно да я затвори вместо мен и така да реализирам тази печалба. Нека да кажем, че това ниво за мен ще бъде 1.29. В полето Expiration Date мога да въведа дата до кога тези стойности да бъдат валидни. Ако не въведа нищо, то те ще бъдат валидни за винаги. Затова аз предпочитам да не въвеждам дата, натискам бутона Modify Order и виждате, че моята поръчка вече е променена. И виждате в полето с отворената позиция евро-долар количеството, което съм купила на цената, която съм го купила. Ето нивото, при което ще се активира моя Stop Loss защита и ще ме предпази от по-големи загуби. Ето го и нивото Take Profit. Нивото, при което Боно ще затвори автоматично моята позиция и така ще генерира за мен реализираната тогава печалба, без да е било необходимо аз през цялото това време да стоя пред компютъра.